Възрастта му е на 5 месеца. Имаше проблеми с ляво око, с по-малка цепнатина на прореза, по-малък пиланис. Не довиждаше, оперативно беше разширено, цепката на окото беше разширена. Шарето. Ето ли момиче хубаво. Тя е поколение юли 2025 от Фол. Да я устроим добре с апартаментче, с полянка, да се играе, хубаво поредие. Това е здраво куче, красавец, пазач. Има 2 раждания, съвдарят и поколение. Това е толкова слаба, педа. Това е кученцето мечи, това